Сега започва операция Златна игла. Дизайнерът на дрехи се оказа, че никакъв дизайнер не е. А какъв? Пицар. Тук тази вечер пускаме нощната смяна. Значи Иво трябва да прати стока всеки момент. Махай се оттам, докато още можеш. Той е на път да превземе държавата, ти искаш да се махна. Истината е, че никога не съм имала сериозна връзка. Няма да одобря акция на основание често чувство. Трябва ми заповед за обиск по бързата процедура. Имаме заповед за обиск! Сигурен ли си, че си огледал добре? Мамка му! Трябваше да те пратя директно да пазиш входа на Пето Реп. Какво стана? Аз рискувам живота ти, не намери за нужно тъпия телефон да си дигнеш. Къде е се тази ризори, казарче? Бонус от обиска! Употребил си кокаин, метамфетамин, смесени с алкохол. Заклявам се, изпих само от 3 бири, бе. Айде 4. Ти нормален ли си? Марто, знаеш, не съм взимал никога. Познаваш ме. Смей да се похвалиш на някоя сестра, че си полицай. Всички медии кихат на лекарите за сензация. Можеш ли да ми дадеш и ми дъвки там в ризата или в якито ли, не знам. Той път ще те покрия. Но само този път. Да. Откъде е тая риза? Ами... Откъде е? Какво е това, бе? Ами... от Гери. А, Гери? Новата. Тая кражба е най-умното нещо, което си правил някога. Дай я за анализ. Окей. И ние имаме новини. Намерихме свидетел по делото Бардем. Бил е в самолета, може би е видял самото убийство. Яна го разпитва. Сега? Да. Казва се Ерол Метин. Работил е за Фарук, а от няколко месеца е в България. Предполагаме, че е свързан с Иво. Ти не си ли го засичал? Познат ми от някъде, но не се сещам. Не е интересното. Още преди няколко месеца сме получили справка, че е бил в самолета на Бардем. Но справката е изчезнала от делото. Заедно с описа. Как? Някой крие доказателства. Как се прибрахте обратно в Турция? Пак със самолета на Фарук взеха ме обратно от летището. В колко часа? Към 7. Имаме още един свидетел. Той или ще потвърди, или ще отрече вашата версия. Имаме още един свидетел. Пилотът. Мустафа Атакан. След смъртта на Фарук е започнал работа за турска авиокомпания. Прави редовни курсове в София и Истанбул. Тази сутрин му връчихме призовка за разпит.
Бяхте ли в хангара на летище София с Фарук и Бардем? Аз съм бил в хангар, бях в Пловдив. Не знам дали знаете, но много лесно може да се превърнете от свидетел в основен заподозрян. Не мога. Пробвай ти, ако искаш. На мен няма да ми каже нищо различно. Не. Така ли ще го пусна? Притисни го малко. Колко време работехте за Фарук? 3 години. Във въпросния ден. С кого имаше среща Фарук? Не знам. Защо ви взе за себе си? Да си купите сувенири? Не, аз го помолих. България ми липсва понякога. Сега какво правите тук? Върнах се да започна бизнес. Какъв? Внос на бирен в Астак. Как е? Върви ли? Добре тръгна, господин комисар. Но напоследък имаме нещо разногласие с партньорите. Съветвам ви да държите телефона си включен и да не напускате града. Ще ви потърсим много скоро. Duydum ki yarın gösterin varmış. Sözlerini beraber tekrar almak istiyorum. Да, слиза. Слиза. Да ти се обадя след репетиция? Ами, заед съм тук, ще имаме управителен съвет. Жалко. Исках да говорим за нещо. За какво? Един проект, който можем да направим заедно. Аз и ти? Ага. Ей, какъв е този проект? Филм. Игрален. Аз какво правя в този филм? Ще го финансираш? Много мило. Аз съм господин продуцент, така ли? Да. Това е по моя идея. За една жена, която оцелява след катастрофа, но не помни коя е. И започва да сънува един и същи сън. С кладенец. По-нататък не съм го измислила, но идеята е, че тя търси отговори за себе си. Както всяка една жена. И това е на фона на Втората световна война. Как ти се струва? Много интересно ми се струва. Ще ми го доразкажеш утре, като се видим. Здравей. Бате,
Какво е? Писна ли си? Скъсахме, току-що. Тя сама си бишота. Не бързай. Така не става. Медиите искат още секс, так му почна да им харесва. Не ми казвай какво да правя, ако обичаш. Феновете ще те намразят. Какви фенове, бе? Иска да й финансирам филм. За някакъв кладенец във Втората световна война. Задавала си въпроси. Изработила ли си го поне? Изработила си е тя. Клипче с телефона, най-много. Филм. Какво? До вечера ще излеземе? С удоволствие, само че трябва да забавлявам търговското аташе на Русия. Изнасяме голямо количество аналгин хинин, защото започнали да произвеждат много гадна водка. Хубаво де. После ще дойдете, знаеш как забавляваме. Колко пътника имаше в самолета? Учак Такачи Лъжоварда. Фарук бей, Бардем бей, Метин бей. Господин Фарук, господин Бардем и господин Метин. Каснахте в Пловдив, за да се регистрирате. Пловдив е кайто olmak için mi iniş yaptınız? Там öyle. Точно така. Bardem Bey ve Faruk Bey uçaktan indiler. Ben içeride kaldım. 1 saat sonra Faruk Bey geldi ve çekilmemizi emretti. Господин Фарук и господин Бардем слязоха от самолета. Аз ги чаках вътре. След около час господин Фарук се върна и нареди да потеглям. Вие не попитахте ли защо е сам? Siz neden yalnız olduğunu sormadınız mı? Yo, bu benim işim değil. Не ми влиза в работата. Лъже. Вижте му жестовете. Кръстосва ръце. Почесва се без да го сърби. Гледа настрани и избягва пряк контакт с Зарев. Това означава, че е неуверен. Ти си кръстосва ръце, това какво значи? Че се правиш на разследващ полицай? Янче, я познай, що съм се подпрял така. Защото прекалих с нощи. Да. Браво. Колеги, моля, оставете ни за малко. Нали бяхте намерили само бидони с тон? Оказва се, че сме взели една риза. Случайно. Случайно? Оказа се! Вие луди ли сте, бе? Имате ли за нея протокол по реда на НПК? Защото ако нямате, значи сте откраднали. Не ми мълчи, кажи, иззета ли е или открадната? По-скоро не е иззета. Ти знаеш ли колко оплаквания и писма получихме? А? Само папата още не е звънял. Нов скандал ли искаш? Ама там има наркотици! Забранявам ти да припарваш до този завод. Защо? Пази ли го някой? Кажи, за да знам. Христоф! Това, че още си на поста е осмото чудо на света. Внимавай! Днес май на тия ден. Не. Какво ще правим до вечера? Не мисля, че това е добра идея. Пречи ми на работата и ще стане сложно. Ще стане сложно, ако ние му позволим. Не разбираш ли, че се провалих заради теб? Ама разбира се. Как не се сетих? Разбира се, че си се провалил заради мен. Извиня, ако си очаквал нещо по-различно. Не. Точно това очаквах. Тебе всеки неуспех те хвърля в паника. Спри да ме анализираш! Опа, да не прекъснах нещо. Гацов е дошъл за разпит.
Закъсняваш, момиче. Така не правиш добро впечатление. Това е разпит, не среща. Както кажеш. Така, на 18 в неделя отивате в хангара в 10 часа. В 11. Пише го в показанието ми. Виж, ако искаш да ме подведеш, мисля, че има по-интелигентни начини. Не приемам забележчици за интелекта си от рецидивист. Окей, 11. Видяхте ли самолет? Това е летище. Има много самолети. Много добре знаете какво питам. Откъде да знам какво ме питаш? Намерихме пилота на самолета, в който Фарук се е возил. Верно. Браво на вас. Той каза, че е чакал Фарук в самолета, докато срещата свърши. Яна, 100 пъти ти казвам. Не съм ходил на никаква среща. Бях на летището, за да търся една стюардеса, дето ми върза тенекия. Иванка някоя си. Иванка. Поредната използвачка в живота ми, която ме употреби и захвърли като носна кърпичка. Иванка. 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 Няма никаква Иванка, господин Гацов. Точно това се опитвам да ти кажа. Излъгала ме и за името си. Питаш ме какво ми е на мен. Виж, днеска не се получават нещата. Какво ще кажеш да го пишем този ден бегал и да отидем отсреща пием по на кафе? И какво да си говорим с вас, господин Гацов? Каквото поискаш. Не мисля, че имам какво да си кажеш човек, който едва ли е прочел една книга в живота си. Разбирам. Има ли от какво да се притеснявам? Как че сме оставили в Пловдив, пилот е потвърди и всичко е наред. Какъв пилот, бе? Открили са пилота на Фарук. Стабилен ли е или трябва и ние да го търсим? Погрижих се, не се вресни. О. Кой те разпитва там? Кой? Шефчето Мартин, кой може? Някаква психоложка. Жена ли, бе? Да, супер неадекватна. Да, някаква нова звезда. Не, иначе на външен вид окей, такава млада, амбициозна, гледа лошо. Ама си личи, че е кухалейка. И как точно разбра, че е кухалейка? Познаваш ли? Ти ли я познаваш? Не ми трябва да я знам коя. Това има номер за всички психолози. Правят се на луди, докато се усети си качен на пангара. Верно? Чел съм го. Взел си много да четеш, Ростане, ще станеш тук някой вишист, да се чудим какво да правим. Аз ви предупреждавам, ви сподиграйте. Спокойно, ме тапиме се. Чай ти си пено. Не искам, брат. Не ще пия повече. Айде, бе, какво се цупиш сега? Не искам. Тръгвам. Верно ли си тръгваш, бе? Да. Чакай, искам да те питам нещо важно. Напоследък те сънувам с Сотиен. Това смяташ ли, че нещо значи определено нещо или... Не, защото ако е на пари, да взема... Ти ли си тръгваш, бе? Няма стане това, няма да пия сам тук. Сядай, айде. То път ти не пиеш. Донеси му морков да гризели, дай да знам. Ехо, обърнах се. Носи вечеря. Емо? Това може да се каже абсолютно пияна кайма. Почти цялото вино е глътнато. Чак тогава слагам вътре доматки. Такива от консерва на купчета. Солчица, черно пиперче. Сложете... Емо? Емиле? Как така изчезнал? Сигурно излязъл да се поразходи. Телефона му е изключен. Много се страхувам, че може пак да посегне да... Спокойно.
Сигурно всеки момент ще се появи. Ще видиш. Ще го намериш, нали? Разбира се. Кръстев един номер да ми проследите. На комисар Попов номера. Като се включи, веднага ми цъкнете къде е. Окей? Извинявай, тук ли ще работиш? Да, имам да свърша ни неща. Окей, аз ще ида в архива. Стой. Аз ще изляза. И каква е историята сега? Що не пиеш? Не ми се пие. Ма заради религията ли? Какво? Не, просто става ми кофти. Драйфаш? Кажи я. Пада ми пердето, нищо не помня после. Според мен тия, дето не пият, крият нещо. Не знам. Казват ми, че ставам опасен. Тук такива се търсят, опасни. Намериха ли тефтера? Чистачката пита ли? Не са го виждали. Тъй като баскаше при Фарук, имаше ли там някой, който ти е много близък? Който ти е като брат? Не, винаги съм бил сам. Колеги имаха, ма приятели, не бих казал. Значи не знаеш какво е да изгубиш брат. Ма не да умре. Защото ако умре, ясно, нали, свирена. Ай така пред очите ти. Да се сдуха като гъба. Куката ли това? Не знам, не го познавам много добре. Куката е легенда. А сам е прилича на човек. Нищо не го интересува. Пълен пас. Аз имам планове. И за тия планове, дето ги имам, ми трябват хора с ентусиазъм. Ти какво мислиш? За кое? Ще свършиш и работа, ако Росен не може. Или ако не иска. Казвай. И сега ти казвам. Трябва да се ескортира една пратка от фармацевтичния завод до фабриката за дрехи. Окей. Ще има 3 такива този месец. Много ми е важно.
агресивно, колега. Изнервен си напоследък нещо. Не ми издържат нервите. Добре, да разведря малко. Иво ме изпрати да ескортираме една пратка. Откъде? От завода на Сандов. Каква пратка? Дрога, най-вероятно. Да, като направя първия курс, ще знам повече. Значи няма да е само един. Поне 3 ще са. Да. Включил го е. Окей, тръгвам. Какво става? Попов е изчезнал от снощи. Засякли се телефона му край огня му. Как така изчезнал? Ще се обадя по-късно. Какво правиш? Ходих за стръв. От вчера те търсим, а ти ходиш на риболов. Между другото, на блесна не кълве. Сега се пробвам на царевица. Защо не каза къде отиваш? Доротея е в нервна криза. Те прокурорите не са ли по принцип така? Кога смяташ да се върнеш? Кой е казал, че ще се връщам? Не искам да стоя заключен в някакъв апартамент. Добре, ще идвам по-често. Ще кажа на колегите да идват, но стой там. За теб по-сигурно. Аз съм тук, за да съм сам. И за да съм далече от вас. Не мога да ви гледам как всеки ден се провалят. Много благодаря. Само да ти кажа, че имаме напредък с Еро. Вече знаем какъв бизнес е на Иво. Че ние през цялото време знаехме какъв е бизнеса на Джаро. И докъде стигнахме? Супер. Казваш, че нищо не правим. Не само, че нищо не правите. Вие двамата с Ерол сте тръгнали към дъното. И въобще не искам да съм там. Като се размазвате. Ще ти доведа Иво с белезници и ще трябва да ми се извиниш. Али тръгви, че рибите много мразят да слушам глупости. Миналия път каза, че е опасно да ни виждат заедно. Значи си падам по опасностите. Кажи направо, с какво мога да ти бъда полезна? Доротея, ти си един от малкото професионалисти тук и си чудесен човек. И красива жена. А стоиш на същата позиция от колко? От 8 години. Не се оплаквам. Работата ми е интересна. В момента имам добри позиции в Асоциацията на прокурорите. Искам да те номинирам за член на Висшия съдебен съвет.
Защо точно мен? Смятам, че заслужаваш повече. Нямам такива амбиции. Системата има нужда от нови лица. От хора с енергия. Благодаря ти за доверието, но наистина се чувствам добре там, където съм. Няма нужда да вземеш решението веднага. Обмисли го на спокойствие. Ще бъдем много щастливи, ако ни помогнеш. Както ти помогнахме ние с Попов. Виждам, че си минал в другата крайност, което до някъде ме радва. Да. Тук се чувствам много по-добре. И изглеждаш добре. Предложиха ми да ме номинират за Висшия съдебен съвет. Поздравления. Приели? Обмислям още. Ще ми свършиш много добра работа. Ти успя мен да ме накараш да излъжа съда. Очевидно имаш талант. Защо се държиш така цинично? Искаш да те излъжа ли? Много добре знаеш за какво те викат. Просто исках съвет. Не. Ти просто искаш да се убедиш, че дявола не съществува. За да можеш по-лесно да си продадеш душата. Да. Не, никога не съм се притеснявал от този въпрос. Казвам ви веднага. Първият ми бизнес беше с заведения и игрални зали. В момента смятам, че мога да се развивам, защото българската икономика има нужда от хора, които поемат рискове. Да. Добре. Да, и аз ви благодаря. Не, нямам снимка. Нека фотографа да ми се обади. Да. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Как беше? Супер. Като министър. Все едно цял живот това си правя. Дражев е тук. Дражев? Бургас, София, 2 часа. Това не е ли престъпление? Викай. Къде си, бе, господин общинар? Ей, какво, изчистихте ли плажа? Глупости. Всичко е инсинуации. Просто са ме набелязали атаките са от всякъде. Абе, инсинуация. Не миришеше точно на ванилия, да ти кажа. Може да е имало малко уха, няма те го изкараха екокатастрофа. Да изкараш мандата, За какво съм те избрал? Не, аз съм с кола. Казвай се. Какво има? Имахме добър сезон. Ама едни маймунки станаха много алчни. Почнаха да бъркат в моята кошница. Що толкова сложно, бе, Дражев? Крадат от курвите ли? Какво? Крадат клиентите ми. Искат да ме изтикат. А да им видиш стоката, кон до коня, мила моя майдора. Нищо общо с моите момичета. Мене какво се очаква? Аз съм почтен бизнесмен. Знам, ама ако може името ти да обиколи района, да чуе, че съм близък с Иван Донов. Морална подкрепа. Чакай малко. Ало. Какъв фотограф? Да. Секунда.
Шефе, моля едно въпросче. Служебно. Твоите момичета стават ли за по-сериозни хора? За всичко стават. Няма празно. Умни, образовани, интелигентни, ученички, висшистки, моделярка, дизайнерка. Има една доцентка. За какви хора става дума? Чужденци и бизнесмени. Ще ги развеждам из София насам там. Искам да ги обгрижа качествено. Води се. Всеки знае, че момичетата на Дражев са на ниво. А ако имат малко по-особени желания? Може да ги наемеш за каквото си помислиш. От поетична вечер до садомазо сесия. Пък твоите, ако искат, нека да играят цяла нощ на скрабъл. Супер, как да се избера? Ще дам едно меню. Там ги има всички. Окей, ще обадя. Казвай сега, кой трябва да инструктираме? Дясната ръка на Фарук. Познавате ли го? Днес не сте особено общителен. Чува се какво прави тук. Имаме нови данни около случая. Имате дръжки. Версията ви почва да се пропуква. Алибито с стрелбището също се клати. А ето този човек. Спря ми ги показваш тия хора. Не ги познавам. Нещо сте изнервен, да нямате някакви проблеми. Аз проблеми нямам. Ти имаш. Виж, може да не съм прочел толкова книги, колкото теб, но мога да позная кога една жена е неудовлетворена. Някакви други въпроси имаш ли? Ще вземем, става скучно. Може да ги немеш, каквото си помислиш. От поетична вечер до садомазо сесия. Пък твоите, ако искат, нека цяла нощ да играят скрабъл. Здравей. Здрасти. Как си? Добре. За това, което стана вчера, никой не трябва да разбира, нали? Да, няма проблем. А за това до вечера? За него също. Колко? 9 в нас. Знаеш ли какво тръгва буса? Да, защо? Искам да го ударим сега. Не е ли по-добре да изчакаме втората или третата пратка? За да може Ива да се скрие и да смени мястото. Ако го удариме сега, горе и аз. Втората пратка ще е по-голяма, цялата схема може да се разкрие. Познавам тези хора. Утре Иво ще се буди и ще реши нещо ново. Да, ама така ударим само една пратка, нищо повече. Може да нямаме по-удобен случай. Не е ли по-важно да хваляме Иво? Добре, прав си. Съгласих се. Задържаме топката. Има още нещо. Какво е това? Да чуеш с какво се занимава общинския съветник от Бургас, Драже, всичко си казва. Сега имам по-важна работа. Има малолетни момичета там. Добре, добре. Колко време имам? Колкото искаш. Ало?
Абе, имаш и път към бара, защото ми трябва да правя телефон. Спешно ли? Имам малка дупка и ми си искаш да свърша някаква работа. По-добре, утре сега съм заета. Добре. Извинявай за безпокойството. Сигурна ли си, че си сте бивши? Не си ли личи? Не, питам. Като ме бият да знам за какво поне. След час тръгвам. Имаме важна работа. Каква? Важна и секретна. Ако има връзка с завода за дрехи или с Сандов, ще ни съсипят. Няма. Дано. Че отдавна не сме се чували с италианския посланник. Инспектората също. Имаме шанс да хванем бус пълен с наркотици. Знам откъде тръгва и къде отива. Ако сме успешни, това може да е акцията на годината. Гарантирам. Ще ни наградят ли? Да, бе, да. Суне е ризи. Благодаря за оптимизма. Така се работи чудесно. Кога тръгва стоката от завода? Чакам да звънна всеки момент. Иво. Ние не сме просто бизнесмени, ние сме изобретатели. Един ден ще ни изучават. Какви са отзивите от италианците? Супер доволни са. Искат следващата пратка да е двойна. Ще успеем ли? Бачкаме и през нощта. Въпросът е само колко мога да изнаглеем. Колкото си искаме, докато министъра ми пуска СМС с мръсни вицове. Ей го, моето момче. Ало? Всички пътници са на борда, чакаме сигнал за излитане. Екстра, давайте. Има една идея, искаш ли аз да карам буса? Да. Тъкмо пътниците ще са в сигурни ръце. Ако нещо се издъни, ти го отнасяш, нали знаеш? Естествено. Аре, давайте. Ще чакам след последния тунел. Аз карам. Аре да ме караш. С екип 2 ги гоним, но не ги притискаме много, за да си помисля, че ще се измъкнат. Екип 3. Чакате ги горе на склона и им блокирате пътя. Ясно ли? Екип 3 разбра, действаме по план. Екип 2 разбра. Какво става? Къде са? Кога ще дойде? Всеки момент. Малко музичка не може ли? Не. Гледай, какво талантливо дупенце. Ало, браво. Браво я. На първия половин час ми я изпрати. Ти що не се регистрираш? Може би, защото съм женен. Именно, защото си женен, бе. Изневерата помага на брака, не знаеш ли? Повтарям отново.
Целта ни е симбус с пазарджишка регистрация и каквото има в него. Сега. Ало? Стъни си, няма фашка. Как така, бе? Слушай, трябва да станеш от магистралата. На всяка цена. Не ме интересува, ако трябваше да прелетиш. Тръгвай. На позиция ли сте, екип 3? Приближаваме. Да, на позицията, чакаме. Втори, давай, натискаме. Какво става? Нищо. Давай, натискаме. Давай, натискаме! Къде е пътя долу? Къде е пътя? Ето там, само там! Дай!